Никога не съм имала село. През лятото не съм ходила при баба и дядо някъде. Ваканцията моите приятели заминаваха и се връщаха едва в края на август или 5 дни преди първия учебен ден. Цяло лято на друго място с други приятели. По поляните, сред горите, в реката, игри до късно и от рано сутринта. Тогава имах чувството, че пропускам нещо важно, нещо интересно, нещо ново и различно. Сега обаче си мисля, че именно защото никога не съм имала село, всеки допир до такова място ме прави изключително щастлива. Не знам дали ако бях израснала на село или поне ваканцията да прекарвах времето си там, щях толкова възторжено да се радвам на всичко, което мога да видя в едно българско село. И хубаво, и тъжно. 10-11 човека, които са местни. 10-11 души местни? Да, толкова са, повече няма. Няма поминък и всякой гледа да нареди детето си някъде на по-голяма заплата. Как се казваш? Рефие. Рефие. Тук ли си родена? Да, тук съм родена. В това село. Гледаш си кончето там на полянка? Да, кравите гледаме, тук са надолу. Има ли хора тук? Колко души живеят? 12-10 души. Къщите са празни, май? Да, празни са. Всичките са празни. Какво правите тук зимата? Нищо. Как живеете? Така, горе-долу. Какво да правим? Имате ли си магазин? Да, там горе има. Само един път хляб карат петък. Само в петък карат хляб? А тук като падне сняг, как се оправят? Печеме. Или брашно взимаме. Къде са ти деца? Долу са. Къде? Асеновград. Идват ли при теб? Да, в гости идват. Какво ги гостиш като дойдат? Те помагат. А ще ни покажеш ли твоята къща къде е? Това е долното. За радост не всички селца са на изчезване. Може би все още има такива, които са по-скоро живи. Рядкост са, а и ароматът там е друг. Някак по-съвременен и туристически ориентиран, леко комерциален на моменти, в което няма нищо лошо, все пак опит за съхранение. Повечето селца обаче са на път да се превърнат в призраци. Разрухата се вижда ясно, осезаема и е на всяка крачка. По-рано колко народ беше, сега намаля народа. Колко хора имаше преди? Де да знае колко са. Какво правихте като бяхте млади тук? Като бяхте млади, къде работихте? Какво На правихте? пътно управление работих, пък жена ми в магазинерка на фурната лява продаваше. Ти как си го спомняш селото, като си бил малък? Какво си спомняш, като си бил малък тук в селото? Какво е имало? Какво да си? Училище? Имало ли? Има ми. То си стои. До лагера от тази страна, училището. Тук. До кой клас учихте тук? По-рано до 3-ти клас. От първо. Отделенията и след това първо отделение, второ отделение, трето, четвърто, първи клас, втори клас, трети клас. Ти на колко си години сега? 8 клас сега по-новому. На колко си години? 82. Си жив и здрав. Като малък, помня, че бяхме две парелки ние, 27 набор съм аз. 84 години, 85 карам. Имаше към 250 деца. Няма и училище, няма? И тук беше, и училището беше занемарено. По-напред беше пълно с деца, не може да се разминеш вътре. 3800 жители, като бях малък. Сега колко са? Сега са 200 души, най-много. Най-младите, които сме, вече сме на 50-55 години. Тъжно ли ти е за училището сега, че се закрива? Много. Вчера на клетва се разплакаха всичките и не знам, просто е много гадно. И сега ти се насълзява от очите, явно ти е много тъжно. Къде ще учиш после? В Павелско или някъде другаде. Няма да плача. А за учителите? Не дей да плаши. Минавам през центъра на селото, пуст, тих, чака. Ще дойдат ли пак? А там някога песни, хора, седянки, моми и момци, деца.
Сидела и чакала, и пътем гледала, и пътем гледала, дали ще и дойде първото и люби, първото и люби. Винаги обаче има някой, който да разказва. Свещеника, кмета, ако има такъв, някой от селяните. Обожавам да ги слушам. За църквата на баба Дана щерките и сина се грижи. А ти какво правиш? За камбанарията, защото те не могат да бият камбаната. Васил Михайлов ми каза, събра всичките жени тук с носиите и мъжете с патури. Карани в църквата и карани да плачеме вътре. Преди 30 години. Ти на колко години си била? Била съм на 40-45 години. Карти да плачеме и след това едно дете идва и каза, бъжи, бозуците идват. И ние се извикаме вътре и тогава от най врата влизаме. Тая врата ни пусна, други от тая врата. Добре, ма аз искам последна да излезам. Най отзад да ме познаят децата. Да се видя аз. От най страна излизам аз. Видите от тук, аз излизам от най страна. Сина ми вика, ето. Той има посочи, най-отзад останах, да ме видят и да се позная аз. Капитан Петко бъде. И след това дяволската опашка пак снима. За България, кой беше, не мога да си спомня, че един филм беше. Славата на България. И този филм тук го снима. Всяка мала правиме оро. Всяка неделя. Нямаше неделя да идиш на работа, всички се разбира и играем на мали. Свирим, играят. Ти на колко си години? 84. 13 пръвнука имам. 13 правнука? Да. 6 внука имам и 13 пръвнука. Едно време ти си бил пръв на хората, сигурно. Пръв. На 17 години се ожених. А, така. На хорото ли си хареса? На хорото. Тук ако момчета бяха много, момичета бяха малко. И като бяха на фронта, оня като се върна 21 напред 22 и взимат от нашата, не мога да си вземеш връста на момичето. Оня като се върна от фронта и се женя за по-малките. Колко махали имаше тук селото тогава? 6. 6 махали, 6 хора, всяка 6 неделя. хора. Всяка неделя и всяка празник си бара от перущица чалгажи и водят да ги фатат момчета. И на урото, като играеш, трябва да платиш 2 лева да сваниш. И иначе на чалгажите кой ще плати? И като ваниш да водиш урото, даваш още 2 лева. Друг поп иска да даде по 3 лева, то път вземе урото да го водя. Ти колко си давал? Дал съм 4-5 лева. Пренасям се някъде там, когато всичко е било живо. Представям се ги съвсем ясно. С носиите, с менците, с животните по къра в църквата пред къщите, на мегдана в дворовете. Виждам къщите бели, спретнати с пъргавите жени и неуморните мъже. Дали са знаели за съдбата на техния дом, на българското село изобщо, на някога плодородната и обгрижвана с песни и обич земя. Из селото тишина. Лае куче, пеят птички, природата е необхватно и безбрежно красива. Нирвана, самотна и тиха. Балкана радва, жив е, значи все пак има надежда. Момалеле, Марихо, хубава, заради тебе
косата на тая височка планина. Обаче той е останал, обаче е бил чубанин, имал страшно много овце. Поминъка тук на Родопчина е свързан с животновъдство. Предимно с животновъдство. Тая песен е свързана с пак чубанска песен. През зимата са ги карали в Гърция овцете на времето и там ги гледали през зимата по-лесно. Нямало сняг. И той една година остава тук и го фаща такъв... Заради девойка остава тук? Да. Заради имало една любовница, остава заради нея тук, но обаче фаща такъв сняг и всичките овце ги е умрели. Това е една специално от самите овчари. Като глава на коч и отзад змия. На митта баща му, колкото разбрах. Да. Това е на 50 и повече години. Няма долу. 50 и повече години. Да, не има малко животни, имаме 60 овци. Да. И саднето настава 120. Има. Тук едно друго момче гледа, и мой племенник гледа повече. Ама... Аз имах много овци, аз имах 30-50 овци. Обаче бях по-млад. Сега за да не мога да ги гледа. Виждам същите изгреви, същите залези. Там е планината. Видял е всичко от началото до сега. Чакам. Ще ги види ли пак отдалече, да ги погали отново с животворния ветрец, с мекия зелен цвят да успокои уморените погледи. Самотни са българските села. Много са самотни. За мен обаче са прекрасни. И такива са прекрасни. Единствени. Обичам да се срещам с тях. Винаги внасят особено усещане за щастие в мен. Предизвикват възхита, умиление, въображение, тъга и радост. Различни, непознати и толкова близки. Както и хората в тях, които също чакат да си поговорят с някого, да си припомнят, да се оплачат, да разкажат за децата си. Толкова са истински. Друга са врата ми. Видила съм картофките така, тут беше, че няма думи. Там това е сине силка работа, нали знаеш? Там студена беше сине, виж колко дърва синот ме накара. Накараме букви дърва, палям пиечка са и добре ми беше. Добре ми беше. Какво ще ни приготвиш сега? Баница от картофи. Пататник? Пататник, да. Каква е твоята рецепта за пататника? Майчица му се слага, сиранце, гьозумче. И това е, друго няма. На тиганчето ли ще го сложиш? Да, тиган. Твоите деца, внуци, кое е от трудовските ядените най-обичат? Не, любимото ядене е да му правиш пататници. Пататници? Имам приел внуча, дойде от училище, бех в Смолян 3 години, си не чувах. Дъщеря ми беше недобре. Дойде от училище, баба, имаш ли настроение да направиш пататник? Имаш, нямаш, ще правиш. Взетам, гали мекичата с мае. С мае. Всяка сутрин да му правиш, не му мръзнува. И не гладя със сладко. Наросва го малко солчица и ги завива и едни. А ти гледаш ли си нещо? Какво си гледаш? Телевизора имам си. 3 имам. 3 телевизора имаш? Да. Един отгоре, друг отдолу, друг отдолу. Тук съм се от Зорница. Обаче всички закриха училището и всички се настроихме къщи в Чепеларе. Много хубава къща, голяма. Голяма е. На колко години е тая къща? 63-та година е строена.
Обаче баща ми сплита на чаравата, почина. 2 дни бяхме строили и почина. И тогава да видиш. Бално ли ще носиш, коща ли ще градиш. Построихме, фанахме към 14 август. И седнахме, отвършихме тук 2 стаи и седнахме. Не мехме къща в Чепала. Колко ти е голямо семейството? Ами има 3 дечица. 2 останаха, едната дъщеря ми почина. Там в Смоляш. Какво и стана си, никой не стана. Отиде си. Такова добро беше диетел, че няма това. И друга дъщеря има в Аско и си носи на Чепала. Фактически имам 2 дечица. Худи били алечета. Това всичко са си го оплела? Всичко, всичко, да. Много хубаво, виж, топличко. Топличко държи, да. Всичко съм си го плела и аз. Може да по-такова, ама си моча да много се хубаво. плета. Преждата откъде си я взимаш? Преждата ние си имахме овци. И тогава изпериш волна, изчокаше, видиш, та навлачиш, прадиме и плетим. Да. Та има, синче, има. А това и жалетка ме изкуствена. А това е вълнено. Вълнено с ръкава. Правнуци имаш, колко са те? Ами, чакай да ти кажа. Момиче, момченце? Имам и момченце в Смоляне. Имам до година ж абитуриент. Те големи? Големи. А в Асково ми са мънички по на 3-4 години. Виж годно на внученцата. На мънинките плетеш ли такива терлички, половерчета? Летом ми ги е парзаляло. Разбираш ли? Тогава пантовки. Пантовки, чорапки ми оплетах, терлички ми оплетах, нищо да ги носи. Сега нищо, тако що. Ние още си че готово. Не. Не трябва ли да се обръща вече? Не, още не е готово. А какво трябва да... Нека пак да го пробвам с... Тук през края са като полупирко. Ого, спешно се опекло све. Опекло ли се? Чекай. По-добре е това да почина, че ме се оженили на 16 години, да съм била толкова натоварена, че искам малко си почина. Това е синя философията. Моята любима къща в село Зорница стана тази на баба Карамфила. Не само защото уха е вкусно и уютно, не само заради родовския говор на Карамфила, а и заради малкото слънчево балконче горе, което щедро и благо разкрива удивителната красота на планината. Всяко докосване до българското село за мен прилича на усещането да засучеш майчината град. Още с първия полъх на вятъра, с първата глътка въздух на селска земя, с първата гледка на старата къща, изоставена или позакърпена, с величието на природата наоколо. Селцето, живо все още и толкова загиващо все пак. И мой несбъднат спомен. Жена я